Добър вечер от студиото в Петрич на телевизия Запад. Започва емисията новини. Честит празник, мили деца! Бъдете здрави, любопитни, любознателни и никога не спирайте да мечтаете. Ето и другото по-важно за 1 юни в емисията ни. Бъдете с нас! Второ бдение в Петрич с искане за справедливост в памет на Самуил Кацарски. Приказен патронен празник на детска градина 1 юни Сандански. За 3 месеца изработен паметникът на Евтим Евтимов, това обяви неговият скулптор Евгений Гоцков. Екипът на доцент Людмил Вагалински вече е на терен в античния град Хераклея Синтика. 90 годишнина чества основно училище Христо Ботев в село Катунци. Вице-шампионът на националният шампионат по кудо ММА е от Петричкия спортен клуб ГОДО. Литературен клуб Никола Вапцаров Сандански с поздрав в стихчета за Деня на детето. Не трябва да допускаме в Петрич да се случват подобни трагедии. Длъжни сме да не мълчим като общество. Това казаха жители на общината, дошли на второто бдение в памет на Самуил Кацарски, което започна с нощи в 19 часа и продължи повече от час. Затворено отново беше движението при пешеходната пътека, където е паднал Самуил вследствие на нанесените му удари. Цветя и свещички бяха поставени на окървавеното място. Вижте и репортажа ни. За втора вечер с нощи петричани се събраха на бдение на мястото на инцидента с Самуил Кацарски, който почина след жесток побой. С запалени свещички беше изписано върху асфалта името на Самуил – баща, съпруг и син. Моето наблюдение е, че народът си измини вече в Петрич. Ние си подавахме ръка един на друг. Сега един от друг не се искаме да си видиме. Е, защо дойде тази? Откъде? Не сме толкова бедни, за да кажем, да си оправдаваме с това, че бедни сме и затова агресия има в нас. Не, ние сме били по-бедни и агресия не е имало в нас. Но със сигурност органите на властта, особено полицията, е длъжна да знае хората, които продават и които купуват. Ние сме малък град. Ние ги знаем почти, но по слухове, а те трябва да ги знаят вече и с доказателства. Имат средствата, имат способите, имат абсолютно всичките средства, с които могат да ги разберат. Това е. Да, тук е местото за протест. Там има още едно место. И всички го знаем дека е това место. Има още едно место за протест. И това е полицията. Защото полицията казва така, не мога да намеря свидетели, не може да намерим свидетели, хората не са се притекли на помощ. Съгласен съм, че някои са, но съм убеден, че никой не е искал от тия, които е бил тук Самуил да бъде убит. Обаче Самуил се е намешил да помогне и тогава е бил убит. Двамата там наркомани или както ги наричат във Фейсбук, защото аз не ги познавам. Те не са, не само те са виновни. Виновни са всичките зрители, които са били тук и които са снимали, които са се радвали, които са, може би, по някакъв начин, да, потиквали към това нещо. В социалните мрежи след трагичната смърт на Самуил е публикувано и прочувствено стихотворение, посветено на него. То беше прочетено с нощи – с тъга, болка и прискърбие. Когато някой съгражданин до смърт е пребит, позора на цяло общество не може да бъде скрит. Как ги допуснахме тези неща? Нали оживеем в мирни времена? Ще има ли справедливост за тази уродливост? Всичко тръгва вкъщи, защото всичките, например, имат деца, на които не могат да обърнат внимание и се радват, че децата им са обути и имат 20 лева в джоба, за да са щастливи. Това не прави децата по-щастливи. От прокуратурата вчера излязоха и с официална информация по случая. Разпитани са свидетели, извършени са разпознавания, изискани са видеозаписи, назначени са експертизи. По първоначални данни е установено, че е възникнал конфликт между две компании. И ставайки свидетел на случващото се, пристигналият на място Самуил се опитал да предотврати ескалация на напрежението. Въпреки това словесната агресия прераснала в физическа, при което мъжът бил ударен. Нападателите напуснали обекта, но не след дълго се върнали. На пострадалия били нанесени още удари по главата и тялото, на което той паднал на пешеходната пътека. Дори и тогава Самуил отново бил силно изритан в областта на главата. Продължаването на физическата агресия било възпрепятствано от свидетели на инцидента, се казва в информация на прокуратурата. Като в приказка се чувстваха днес децата от детска градина 1 юни Сандански, които освен своя празник, Денят на детето, отбелязаха и празника на обичаната детска градина. Всеки един от мълчуганите влезе в ролята и се облече в костюм на обичан приказен и анимационен герой.
Истински красиви и щастливи бяха днес най-малките в община Сандански, възпитаниците на детска градина 1 юни, които на днешния детски празник отбелязват и празника на своята детска градина. Облечени като принцеси и герои от филмите, малчуганите тръгнаха от детската градина на празнично шествие из града, за да покажат, че днес празнуват те. Техните учителки пък успяха да ги изненадат с неочакван гост от любим анимационен филм, който децата обичат. Емоциите и вълненията за всички бяха големи. Прекрасен празник, много настроение, много веселие, много усмивки в децата, което ни радва. Това е което сме свършили. Щом на нашите усмивки, на децата, на лицата има усмивки, значи всичко е така както трябва. Искам да поздравя нашите деца, всички деца на света с най-хубавия детски празник. Да им пожелая много здраве, да бъдат борбени, да постигат целите си и да имат весело и щастливо детство, безгрижно. А пък на колегите, на моите и на всички и други, тъй като аз това го смятам за професионален празник на детските учители, желая много здраве, много целеустременост и много хъс за работа. Честитя на всички празника, да бъдат здрави! Песни и танци приключи забавлението в детска градина 1 юни. С подкрепата на Федерация Български пациентски форум в рамките на 2 дни в Петрич ще бъде извършван безплатен скрининг за хепатит С. Скринингът и програмата, която го финансира, са насочени към здравно осигурени лица на възраст над 45 години. Важно уточнение по темата е, че носител на хепатит С може да бъде всеки човек, който дори не подозира това. При установяване на заболяването, разходите за последващото лечение, което е скъпоструващо, се поемат също по програмата. Всички заинтересовани жители на община Петрич могат да се възползват от скрининга за хепатит С в дните 7 и 8 юни от 9 до 14 часа в приемен блок на Югозападна болница, адрес град Петрич. Най-важното за един творец е да успее да вдъхне живот на мъртвата материя. Това каза авторът на паметник Евтим Евтимов, скулпторът от Петричка община Евгений Гоцков, с когото се срещнахме и разговаряхме днес. Независимо, че не е виждал лично поета Евтим Евтимов, Евгений Гоцков успява да направи негов монумент след преглед на стотици снимки, видеа с участието на Евтим Евтимов и прочит на неговата лирика. Вижте каква е предисторията на паметника на поета, който тържествено беше открит преди около една седмица. С признателност и благодарност, така започваме срещата си и разговора с скулптора Евгений Гоцков. Два паметника в центъра на Петрич са именно негово дело – на освободителя капитан Никола Парапанов и на поета и почетен гражданин на Петрич Евтим Евтимов. Именно за монумента на обичания съвременен автор говорим с Евгений Гоцков. 3 месеца са били необходими за завършване на паметника в цял ръст, а авторът е вложил и много специална символика в позицията на тялото, ръцете, погледът и задължително книгата в ръка. Всеки автор е чест да създаде нещо хубаво и то особено когато пък е става просто друг творец. Тръпката е силна. Когато ми предложиха да се взема с тази задача, в първи момент казах, няма проблем, ние сме така, художниците, няма проблем. И в следващия момент силно притеснение, защото все пак това е човек, който до вчера е бил сред нас, а да се предаде тази физическата прилика е трудна работа, без да виждаш модела. И малко се притесних, но си наложих така волята. Заех се, извадих много снимки, почнах да чета много за него, четах и от него, даже като влизах в ателието за работа, имах една негова стихосбирка, отварях е като библията. На която страница се отвори, почвам да чета стихове, за да мога по някакъв начин да усета като дух, като някакво чувство. И така, лека по лека,
Лицето ли е най-трудната част от изработката на една скулптура? Това, което трябва да излъчва погледа, мимиките? Да. Ами при една скулптура много е важно да се предаде някакво състояние, да има някакъв живот в мъртвия материал. Защото всеки материал, дърво, камък, метал, той е мъртъв, материя. Но по някакъв начин трябва да се вкара духовност в него и това е живеца. И това става през образа, нали? Когато се прави човешка фигура, лицето, очите, мимиките са много важни. Много е важно, когато се прави цяла фигура, голямо значение имат и ръцете. Ръцете са един от основните детайли в човешката фигура. Ръката, една ръка може да създаде такова състояние, да, да живот, да вкара живот в, фигурата. И затова моята идея беше такава с ръката. То, нали, седи на пейката и казва, седни до мене. Така е идеята, е тази, седни до мен да си поговорим. Книгата задължително в ръцете на Евтим Евтимов и погледът му към Кестеновата негова беласица, към площада, там където е съсредоточено. Това пак ли е в течение на работата, с запознаването с неговата стихосбирка? Всичко това, това е един процес. Нали, сега художника му идва една идея в началото, в обща форма, но в процеса на изграждане нещата се променят. Въображението подсказва какво да се направи, какво да се вкара, кога да се премахне и така. Постепенно се получават нещата. Лично вие удовлетворен ли бяхте, когато видяхте собствения си завършен творчески продукт? Сега ще ви кажа нещо, малко може би нескромно, но когато го направих в глина и се обадих там в общината, че съм готов, моето желание беше да дойде сина на Евтим Евтимов Венко, той да каже дали му харесва, дали има някаква прилика с баща му и тогава да се минава към леене в метал. И когато влязах в ателието, аз застанах отстрани и чакам, и те сега гледат, въртат се там. И въпросът на Венко Евтимов беше: ти виждал ли си баща ми някога? И аз викам: не, ама се притесних. Викам: то не стана работа. И той ми казва: знаеш ли, вика, че седно седи до мене. И това вече ми удовлетвори. Това ми е достатъчно. Всичко друго е вече последствие. Но тая приказка ми е достатъчно. И затова съм доволен, че съм направил нещо хубаво. Паметникът на репресираните, който ще бъде в Петрич, също е творческо дело на Евгений Гоцков, който работи и дърворезба. Негова изработка е алтарът на новата черква в село Първомай и не само. Почеркът на твореца оставя запомняща се диря и заслужено получава голямото признание на обществото. Правият се подходи до мястото, където вероятно е акропола на античния град Хераклея Синтика. Това е първата стъпка за новият археологически сезон, който стартира официално днес на обекта. 50 работници са на терен и един реставратор. Втори се присъединява към екипа на доцент Вагалински още в сряда. Те ще работят върху градежите на терен и експонатите, които пък вече са част от постоянната експозиция на Историческия музей в Петрич. Археологически проучвания сезон 2021 година в античен град Хераклея Синтика започнаха официално днес. По оценка на ръководителя доцент доктор Людмил Вагалински, метеорологичните особености не са нанесли поражение върху артефактите и градежите на обекта. Първите часове на новите разкопки стартираха с организация по почистване. Имайки предвид разстоянието, където със лидарно заснемане е локализиран на акропола, как ще се стигне до там? Ами как, пеша? Вече една група изпратихме горе на върха, които да подготвят терена, да почистят. Ще работиме там, ще копаеме. Всъщност на две групи ще работиме, много тесен контакт, разбира се. Заместника ми е горе с част от колегите и част от работниците. Другите продължаваме също на форума. Ще направим пътека, ще наместиме нещата, коти, организацията. Днес имахме много писане, лични карти, документи, инструктажи. Винаги е така в началото, но да чукна на дърво, за сега времето е с нас, хората са читави. Имаме още свободни места за работници, за изкопчи. Ако някой се интересува, може да опита да се запише. Какъв периметър горе на върха? Над какъв периметър ще работи? Значи зависи от това какво ще открием в първия сондаж, който сме заложили. Ние, за да спестим усилия, а и пазиме все пак и околността и терена, работиме и започваме в ями, които са изкопани от иманиарите. Те са копали там.
оголили са някои зидове. Ние сега ще поразчистим, ще разшириме, ще отстраниме техните следи и се помъчиме да направим стратиграфия, хронология на Акропола, на местността. Като свършиме там, ще се придвижиме на друга техна поражение, които са направили. Те са активни хора. Опитайки се да извлечем максимална информация от това, която те вече са успели да разбъркат и да унищожат. Но не си по така лукса, който ни тегли, започваме да съвсем чисто и наново, изоставяйки от най-грозни ями, които са направили иманярите. Опитваме се да направим и ландшафта малко по-приемлив. Така че каква площ зависи от това как ще потръгне работата. Все пак там за първ път започваме да копаеме. До сега сме правили само изследвания с самолети, нали, с геоинформационни системи, издирвания, обходи, но без разкопки. Сега за първ път. И е важно, защото това е първоначалната крепост на града. Те винаги правят един акропол и долу в ниското могат да си живеят, нагоре в високото си правят някаква крепост. И се опитваме да разберем, знаем, че от самото начало има живот там според находките от 4 век преди Христа, но малко повече нещо, ако можем да извлечем и дано да сме здрави. Археологическите проучвания се извършват със средства от държавата. Ще продължат 4 месеца и дано екипът на доцент Вагалински за пореден път се поздрави с нови открития и най-вече акропола на античния полис. 90 години навърши основно училище Христо Ботев в санданското село Катунци. Тържественото отбелязване на годишнината премина днес със слово на директора, песни, танци, както и официална церемония по награждаването на отличилите се през учебната година ученици на основното училище Христо Ботев в село Катунци. Честит празник! Основно училище Христо Ботев в село Катунци е основано през 1931 година. Днес училището отбеляза своята 90 годишнина и запълни още една успешна и ползотворна година в своята история. Равносметка за постигнатото до сега, директорът на училището Павлина Михова започна приветственото си слово, с което поздрави всички бивши и настоящи учители и ученици. А ето и какво каза пред нашата камера. Този 90 годишен юбилей е много показателно, защото нашето училище е с богата история, с богата култура, макар че, нали, всяка година намалят учениците поради демографския срив тук в общината. През далечните години е имало много млади семейства, а сега просто населението е застаряващо. И много трудно се осъществява обучението, но тъй като Министерския съвет с решение определи нашето училище да е със статут защитено за това, че е отдалечено от общинския център, всъщност това ни помага финансово да можем да съществуваме, нали, с малко ученици, с малко класове, но да просъществува и училището. Какво ще пожелаете на всички ученици и ваши колеги по случай днешния празник? И най-вече здраве. В такава епидемична обстановка, да бъдат най-вече здрави, да, тъй като днес е и ден на детето, да запазят всички детското в себе си. Да, желая с много усмивка да завършат с търпение много добре и учебната година. На учителите също пожелах и те да проявят по-голямо търпение с учениците, да работят индивидуално и да обичат децата, защото без обич, знаете, нашата учителска професия просто е немислима. На тържеството бе извършен и водосвет за здраве от свещеник Юлиан Велков. И припаден покаяние за вожди, изгубени душу водечице, помози на ними усердува, че почти се погибне, множи са прегрешение. Поздравително слово по случай патронния празник на основно училище Христо Ботев отправи и кметът на община Сандански Атанас Стоянов, както и някои от бившите преподаватели в училището. В момента в основно училище Христо Ботев в село Катунци се обучават 37 ученици.
Вице-шампионът на националния шампионат по кудо ММА е състезател на петричкият клуб Годо. Това е Валентин Шуманов. Освен това, петричанин е призьор на шампионата и за най-бърз нокаут – само 7 секунди. Посочи старши треньорът на клуб Годо Славей Христов, който допълни, че това се случва при условие, че състезателите излизат дебютно в кудо ММА. Отново повод за гордост на спортен клуб Годо Петрич, този път при дебют на национален шампионат по кудо ММА, на който четирима състезатели на Славей Христов представиха клуба и общината. Така Годо първенците продължават успешно да завоюват нови територии при бойните спортове. Като начало, ние дълги години обмисляме въпроса да се включим в нещо по-свободно, в по-свободен стил, с по-малко правила, да се приближаваме по-близко до реалния бой. Защото, както знаете, кикбокса и каратето си имат определени ограничения. Докато новия стил, в който се включихме кудо, това е изключително свободен стил, почти няма ограничения, като говорим, че самия стил включва стилове като кьокушин карате, муай тай и джудо, което означава, че боя върви от стойка, разрешени са ударите с глава и лакти, разрешени са хвърленията, борбата на земя, душене, ключове, който разбира от бойни спортове, може сам да си направи сметка за колко тежък спорт става за въпрос. Ние дебютирахме на този турнир и неочаквано направихме изключително добро впечатление, както за мен, така и за самата федерация. И мисля, че от първо състезание се затвърждаваме като клуб фаворит в тази нова организация. Името, което трябва да отличим на състезателите от вашия клуб? Разбира се, трябва да отличим и четиримата състезатели, които изиграха изключително мъжки, изключително качествени боеве. Отличи се нашия състезател Георги Атанасов, който играе на юноша младша възраст, като нокаутьор. Той нокаутира съперника си на финал за 7 секунди и направи най-бързия нокаут за цялото първенство. Също така дебютният състезател при мъже Валентин Шуманов, който игра финал с шампиона на федерацията и според по-голямата част от съдиите и публиката Валентин беше победителя, но в крайна сметка ние още не сме в част с точкуването системата и може би с съвсем малка разлика в края на срещата опонента му да взее преверс. Оттам насетне участниците бяха Любен Сандов, който победи първа среща също с нокаут, още в първата минута на първи рунд победихме състезател от Поморие, Юлиан Димов при момчета, който също изигра изключителен финал и се класира втори, така че за мен е по-добро представяне от това като дебют. Дебют, не бих си помислил, че може да има. Валентин, ти доволен ли си от този дебют и обещаващо ли е наистина началото и за теб, както казва господин Славей Христов, който определено успява да ви амбицира и мотивира? Еми, доволен съм, но мисля, че мога и да постигна и още. Колко време ти отнема подготовката? Еми, подготовката беше значително кратка. Ние се готвихме около един месец за това състезание, но следващата подготовка ще бъде много по-дълга и по-добра. Само да вмъкнем, че след 25 дни заминаваме за Сопот на следващото републиканско покудо и на 1 юни отиваме на... Да, 1 юли също, извинявайте. На 1 юли заминаваме за международен лагер по кьокушин карате на ММЦ, който лагер ще водят световни величини като Шихан Дейвид Питхолк, който е седми дан в карате и световна шампионка от 2000-та година, от 2019-та година е Ема Марквел, която е и кондиционен треньор и изключително рутиниран състезател и ние ще вземем участие с около 10 човека, като ще се опитам да помогна на двама отличили се до сега състезатели да вземат участие, тъй като с финансите не сме много добре, много ни е натоварен графика. Изведнъж се натрупаха нещата, така че ще се опитаме да намерим някакви средства да и те да участват. Литературен клуб Никола Вапцаров, град Сандански, с много специален поздрав, адресиран до всички малки и пораснали деца, които носят радостта и светлината. Чуйте прекрасните авторски стихотворения на момичетата от литературният клуб. Децата от литературен клуб Никола Вапцаров към Народно читалище Отец Паис, 1919, град Сандански, отново са написали авторски стихотворения, този път посветени на своя личен празник, 1 юни. Пролет въне, птици пеят, тичат весели деца,
Слънчеви усмивки греят върху техните лица. Ще играят, ще се смеят, звънки рими ще редят. Празнично сърцата пеят, песните им ще звучат. С приятелите после ще се впуснат в игра. Празник днес е най-прекрасен, ден е, ден на радостта. Върша пакости безброй, в нас са вдигнали ръце. В нашите къщи съм герой, имам лъв с кола сърце. Днес в стаята стоях, пак основа аз планувах. Както чашката държах, тя да напозда се търкуна. Мои детски дни красиви, колко ще за мен за щастливи. Детска глъчка огласява, днеска въздуха в простора. И земята разсъвтява, като люляка на двора. Всички днес се забавляват, с радостни игри и песни. Цял света ни поздравява, с подаръци чудесни. 1 юни аз обичам, ден изпълнен с красота. По полята боса тичам, ех, това е радостта. За Мария Маринова като техен преподавател, писането и четенето вървят ръка за ръка и оформят човек от малък. Тя се радва, че в клуба си има толкова талантливи и умни деца. Моето пожелание към всички деца да четат, да растат, да са весели, но трябва да станат и мъдри хора, знаещи и можещи. Децата ни са мъка, синьока. От страх за тях в душата ни вали, красивото се ражда на света с болка, зато и така за него не боли. Реката кръгли, камъните вае, оформя ги еднакви до един и само който шлифта не изтрае, остава да стърчи непоправим. Гнезда си вият птиците в земята, но полята е техният живот. Зато и майките подготвят си децата, земя да имат, но и своя свод. Дечица мили, кръгло е небето, защото търси своя необят. До суш такова е на майката сърцето, за всички ви да има място за обрат. Такава в събитие видяхме по-важното за 1 юни. Екипът не ви пожелава спокойна вечер в компанията на телевизия Запад. Аз с още новини от Петричи Сандански. Ни очаквайте отново утре.